Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегоречи, добре дошли в съдебната трилогия Законите на горбетчета. Та в по-предното видео, в онова видео, в което си говорихме дали е забранено правенето на клипове докато се шофира, имаше и коментари от рода на: забранени ли са даш камерите в Германия? Та пусни се едно кафенце и дай в днешното видео да си поговорим за тях. Аз онези коментари не мога да открия, да направя скриншот и тъй да отговоря. Тикток пак тия дни нещо се ебава. По това видео има над 200 коментара, обаче на мен ми показва само 5-6 и това е. Както и да е, дай ние да си го обясним и тези, които не знаят, да понаучат поне. Та забранени ли са автовидеорекордерите или даш камерите? Знаеш, има такива слухове, че са забранени в Германия. Не, тези камери не са забранени. Може да ги използваш, но има едно голямо но, в което трябва да внимаваш. Едно, не трябва да качваш в интернет тези клипове, в които се виждат регистрационни номера или лицата на хора. Две, ако имаш такива видеа, в които се виждат номерата на колите и лицата на хората, ти не трябва да ги запазваш за дълго време. Знае ли се, ако от теб полицията намери такива SD карти, теб може да те подведат под съдебна отговорност. Ти си нарушител. Затова камерата, която използваш, трябва да е от онези, които след като се запълни паметта на SD картата, се самоизтрива и започва отново. Трето, тази камера трябва да я използваш за защита при инциденти, а не за постоянно видеонаблюдение. Виж, това е много важно. Камерата ти трябва да е включена само когато пътуваш, само когато караш колата. Примерно колата ти е паркирана, обаче е заснела някакъв инцидент от среща. Примерно някой отрасква колата на приятеля ти, която е паркирана от среща, нали? Ти тези кадри не може да ги използваш. Не се признават в съда. При показване на тези кадри ти можеш да попаднеш в графа нарушител. Затова даш камерата трябва да се използва само когато се шофира, само когато караш колата. А признават ли се кадрите в съда при инцидент? Да, те се признават в съда като доказателство, най-вече за пътно-транспортни происшествия. Обаче допреди 2018 година не се признаваха. Той за това хората имат някаква нагласа, че тези камери са забранени. Били са забранени до 2018 година. Не са се признавали в съда. Сега вече от 6-7 години насам се признават. Та през 2018 година Върховният федерален съд на Германия решава да приема такива кадри за доказателство за решаване на случаите с пътно-транспортни происшествия. Макар че това нарушава Закона за защита на личните данни. Да, Теншут, знаеш, когато става въпрос за защита на лични данни, немците полудяват. Затова кадрите от тази даш камера трябва да ги споделяш само с полицията и с съдебните власти. Споделянето в интернет тук-там е абсолютно забранено. И тъй може да си вземеш проблеми и да идеш на гюмбюртия там. Затова внимавайте как използвате тази камера и къде споделяте кадрите от тях. Да ти споделя и нещо друго. Европейската комисия иска да приеме закон, с който коли по-стари от 10 годишна възраст всяка година да минават през технически преглед. За другите страни не знам, но в Германия техническият преглед на кола се извършва веднъж на 2 години. В България този преглед така и така се прави всяка година. Затова този закон не касае България. Както и да е. Това беше набързо от мен от Слънчева Германия за даш камерите. Внимавайте, умната, безаварийно шофиране. Живи, здрави и до нови срещи!